Сега към една друга класика, ама наистина класика. Хор Бодра смяна. Не знам дали има човек, който да не е чувал. Детски хор на една много достолепна възраст всъщност състава. Днес официален концерт Хор Бодра смяна ще отбележи, забележи 70 години от своето създаване. На сцената в аулата на Софийския университет ще излязат заедно бивши и настоящи възпитаници на първия детски хор у нас с международно голямо признание през годините, а от неговите редици са били част от музикални звезди, като например Райна Кабаеванска, Михаил Белчев, Стефка Берова, Орлин Горанов, Любка Кумчева и не само те. И водещата на новините на Нова телевизия. Невена Василева също е пяла там. Не знаех, не ви, че можеш да пееш следващия път, когато дойдеш да водиш новини при нас и една песен от теб. Сега обаче към Хор Бодра смяна. Преди 7 десетилетия един човек полага основите на това, което днес е много повече от запазена марка. Диригентът Бончо Бочев. Магията наследява дъщеря му, Лиляна Бочева. Следват 70 години музика, 40 издадени грамофонни плочи, 47 задгранични турнета на няколко континента, 1000 изпълнени творби от над 300 автори, 2500 концерта с участието на 7000 деца. За някой от тях това поставя началото на бляскав път. Здравейте, аз съм Орлин Горанов. И с гордост мога да кажа, че моята певческа кариера започна в хор Бодра смяна. Започват обедните новини на Нова, аз съм Невена Василева. С голям сантимент си спомням за годините, в които бях част от хор Бодра смяна. Много важни 7 години за мен. Важни, защото те ме изградиха. И съм сигурна, че това не се случи само с мен, това може да го потвърди всеки един бодросменец. Още в първи момент, когато се запознах с основателя и светлова памет професор Бончо Бочев. Беше някаква магия, която е необяснима. И оттам започна всичко. Хор Бодра смяна ни даде не само много добра музикална култура, добри познанства, хубави моменти. Бодра смяна ни даде личностно формиране. А днес по стъпките им върви новата Бодра смяна, която под погледа на основателя си се готви да посрещне 70-тия си рожден ден. Няколко поколения възпитаници ще излязат отново на сцената заедно, за да изпълнят любимите си песни и да се върнат в детството. 50 години по-късно в хор Бодра смяна се връща и Александър Пенчев. Какво е усещането да се върнете отново в хор Бодра смяна след 50-ти лет? Ами, страхотно е. Някой може да каже, ти какво, вдетиняваш ли се? Не, не съм се вдетинил. Има много песни, които, когато се съберем бивши сахористи, бих казал, си ги пееме. И си преживяваме това, което сме, както е било в онези години. Но днес е малко по-различно. Вместо стотици, децата са едва 60. А оцеляването на тази 70-годишна музикална магия е все по-трудно. Днес за хор Бодра смяна, за съжаление, все по-рядко се говори. Заради липса на средства. Отказват участие в международни конкурси именно заради това. Това е вечно изкуство. То никога няма да умре. Това е ясно. Но просто трябва да се годим към особеностите на времето. Всяко дете, което аз успея да му запаля тръпката към магията, наречена хорово изкуство, тя обикновено остава за цял живот. Това е моята кауза. Всъщност, всяко детенце, което успея да направя това, за мен е една победа. Честит юбилей, скъпи бодросменци. С гордост ще носи до края на дните си тази милостна съдбата, че можах да бъда част от екипа на Бодра смяна. И на новата Бодра смяна пожелавам да е все така бодра, много бодра и да се отнасят с любов към песента. С повече самочувствие и с повече вдъхновение да продължават напред, да постигат големи върхове. И на 170 годишнината пак ще се видим. Успехи на всички!
Честит рожден ден! Бъдете здрави!